Бабичка от Беларус на 90 години продава бизнеса си за $60 милиона на Уорън Бъфет. А на 96 години отново създава бизнес и отново го продава на Уорън Бъфет. Искам да ви разкажа тази невероятна история. Тя е била родена в Беларус, там е израснала и се жени също за беларусец. Но когато се женят, мъжът иска да избяга от армията и мигрира в Щатите. 3 години по-късно тя събира пари и също емигрира за Щатите. Без да знае език, без да знае абсолютно нищо, тя отваря магазин за секонд хенд. И така 20 години е събирала опит и знания, след това е решила да отвори подобен магазин, но за мебели. Тя по цяла Америка е събирала и е купувала стари мебели и е слагала много малка наценка. 1983 година обемът на продажбите е стигнал до $100 милиона. Така забелязва Уорън Бъфет и решава да купи компанията. Тя е била на 90 години. Той предлага $60 милиона и така тя продава бизнеса си. И след това за 6 години излиза на пенсия, но след това решава да отвори нов магазин срещу конкурентния на стария си магазин със същата ниша продажба на стари мебели. Бизнесът става успешен и Уорън Бъфет я хваща, предлага и $5 милиона и я кара да подпише договор, в който тя да се откаже да създава нови бизнеси конкурентни на този. Този път тя не излиза на пенсия и продължава да ръководи компанията като генерален директор до края на живота си. А ако отдавна гледаш моите видеа и искаш да развиваш бизнес благодарение на социалните мрежи, пиши ми диагностика на този профил, за да ти кажа къде грешиш, какво трябва да направиш и как можеш да продаваш през TikTok.